Здравейте, приятели! Аз съм Райс. Аз съм Алекс и вие сте с нашия BookTube канал Четат ли двама. Честит найсти сняг, честита неделя. Днес е време за всяка неделя с двамата най-накрая. Трябва да призная, че сме изключително заредени, защото бяхме на една от тия Mind Rooms. Няма да казваме къде, защото за да не се получи реклама, но ако ни следите в Facebook, Instagram и тям подобни неща, ще видите къде сме били. Беше много яко, много сме се нахъсили и днес ще ви направим също нещо интересно. Много отдавна в коментари, когато ви питаме какво искате да видите от нас, най-често, между другото, сме прочитали First Sentence Challenge. Кажете го пет пъти бързо. I dare you. Решихме да го направим, като за целта ще използваме по три книги, които аз съм прочел и три книги, които Алекс е прочел, респективно няма да гледаме, ще прочитаме първото изречение. Лично за него аз съм подбрала доста лесни книги. Така че ще видим как се справим. И така, приятели, ако не сте запознати с концепцията, ето какво е. Прочитате първото изречение от любимата книга на другарчето и той трябва да познае коя е тя. Казах любима, защото обикновено е любима, но ние сме си избрали книги, които сме чели. Оттам нататък, любими или не, това оставаме на вас да ни ровите назад по видеята, да видите дали ги харесваме или не тия книги. Challenge 200 видеа назад, accepted. Да, binge watch. Идеята е точно тази, да видим кой колко си спомня какво е прочел и колко помни първото изречение от дадната книга. Без повече да се бавим, давам път на дамата, затварям си очите и чакам да чете. Започвам с нещо абсолютно елементарно и... Мога ли да я пипна? Не, не може, само може да слушаш. Изречението, което ще ти прочета, сигурно ще се сетиш, но ще ми е много интересно дали ще се сетиш коя е книгата. Автора, ще ти светне. Аз па ясно да взема да си кажа какво съм направо. Кажи коя е книгата, да. Така, покажи на публиката. Никой не е изненадан. Първото изречение е... Това е светът на диск. Вау! Това е светът на диска. Той се носи през космоса на гърба на великата Татуин. Е, сега някой от Нетери прачат, но бих могъл да кажа, че е вещи си в чужбина. Да, може да си отвориш очите. Аз не знаех, че всяка книга от света на диска започва така. Ми не винаги. Защото съм чел само две от тях. И какво сега спечеля, а? Една точка е за теб, да. Затварям си аз очите. Следващата. Първа за мен. Първа за теб. Следващата книга, виждате я, на много ясно място се вижда, нали, като е извадена от нашата библиотека, само че така Рая не се сети коя е, т.е. обърка се, защото те са няколко там такивите таковата. Зачитам. Грейс се отдръпна срещу тяно сърце. Шерлин Кенян. Мечтан любовник. Печелиш! Защото там е Грейс и просто сетих кои книги бяха на етажирката. Това си беше малко читвано от моя страна. I can be like Grace Kelly. Алекс много ми сподигра за паранормалните любовни романси, които чета, обаче... Но Алекс сега да си признае, че и той от време на време обича да чете по някой паранормален романс, но това... Вече го призна. Вече го признах, да. Да. Ай, затваря си очите. Да отпия? Не. Това ще е малко трудно. Къщата беше висока, покрита с дървени плоскости. Вземи... Къщата беше висока, покрита с дървени плоскости. Знам ли, домашен майстор? Чай сега. Трябваше да въведем правило за жокери нещо. Тоест, къщата беше висока, покрита с дървени плоскости. Добре, един жокер имаме. Правиш, ще го дам. Искаш ли? Добре, айде. Книгата я чете съвсем скоро. Под съвсем скоро имам предвид тази година. Под тази година имам предвид първата седмица на януари. Играч първи, приготви се... Не. Ема чакай колко опита имаме да кажем правилната книга. Два. Два. Макс. Добре, един ти изгърми, имаш само още един. Майските рози? Не. Това не е честно! Не е честно, тук с упорнай се разказа сега. Ама първото изречение от книгата, аз чета първия разказ. Не, не съм съгласен. Ама не ме интересува. Пишете в коментарите дали е читнала, аз смятам, че е читнала. Не съм читнала, защото първото чакай, изречение... Чакай, не съм разъгледал. Ама не, колко така бре, не.
И аз, не. Първото изречение, като изключим увода, защото нали, той е първото изречение на книгата, което аз приемам от историята на книгата. Първото изречение, синият компресор Стивън Кинг. Първото изречение е, къщата беше висока и покрита с дървени постели. Добре, окей, едно на едно, аз имам едно. Две на едно. Едно на едно. О, да, бе, вярно. Затварям си очите. Веднага ще го познае. Прага, началото на май. Ама няма да ти е толкова лесно. Тик-так on the clock. Лейни Тейлор, създадена от Дими Кост. Wrong. Прага, началото на май. Да, Прага, началото на май. Ама сигурен ли си, че съм го чела това? Защото не всички книги, които са тук или където и да си взел, съм ги чела. Значи така на 99% съм убеден. Ще ти дам жокер, защото не спря да говориш колко е яка тази книга. Хайде тази поредица, хайде от мен да мине! Има в хайде още един при на Лейни Тейлор се развива действието в Прага и започва май месец. Да, ама не, това е името на книгата. Е, книгата е създадена от Дими Кост, Сянка и Кост. Колко са? Три. Сори, няма ти я дам, няма да ти я дам. Wrong. Едно на едно. Губ, чакай, аз не съм си казала второто предположение. Ние си говорихме просто за... Не съм си дала второто предположение. Втората книга от поредица на Лейни Тейлор, която се казва... Ти... Так. Дни на кръв и звездна светлина. Сбъркане е тая. Не е тая, бе. Окей, имаме една възможност да излезем на равно. Така, това е третата книга, която съм избрала. Може би малко съм го забила, но пък той ги харесва поредица. Ще ти го спестя поредица. Добре. Това не го видях в първото изречение. Кип пълзеше в мрака към бойното поле. Чакай. Той ще да е Хрониките на светлоносеца на Брент Уикс. Слушайки те тъй, той е силно възможно да е или... Кип пълзеше в мрака към бойното поле. На прав път ли съм? Не знам. Залагам на разбитото око на Брент Уикс. Не. Да, отворих си очите и я видях. И губя точка. I win, смисъл, дори да не позная третата. Мамка му. Дори да не позная третата. Това съм го казвал. Дори да не позная третата, аз печеля, но айде за спортменството затварям си очите за моята трета. Не съм си отворила очите. Хубаво, че не си ги отворила. Та-да! Или както се казваш на филмче? Та-та-та! Зачитам! Черната мъглявина пред очите ми беше дълбока и студена. Поредица ли е? Това ще ти е първия жакер, нали знаеш? Поредица ли е? По-спокойно, това е само игра. Поредица е, да. Черната мъглявина пред очите ми беше дълбока и... студена. Стъкления трон Сара Джемас? Wrong. Говори се от първо лице, т.е. е по-дамска, т.е. се замислям при Селена, не е така. Няма време! Еми, честно казано, наистина нямам никаква представа, коя може да е тази книга. Предяваш ли се? Втори въпрос и последен имам. Това ти е втория жокер, така че... Да. Не, какъв втори жокер? Имаме право само на един жокер. Два. Бе, така ли не съм да победила просто от се? Кога съм е чела тази книга? Скоричко. Е, скоричко. В октомври, не, назад някъде, не помня вече. Ма, 2017 съм е чела. Да, 2017. Ангелско нашествие, Сюзан и... Първата книга. Wrong. Мале сега ти я покажа, направо се раз... Ще се разплача. Си избушиш. Мале, цвете, извиня!
Та-та-та! Ба, верно, че книгата почваше така. I feel so bad. И така, приятели, имайки предвид краткият брой книги. Не, смисъл, ще ме прощаваш, нали, ма в случай аз губя, защото имам точка и половина. Но пък Рая се така... Мисля, че Цвети ще ме анфрендне. Цвети ще ме анфрендне, да. Цвети Владимирова ще ме анфрендне. Но надяваме се да ви е било весело, защото за нас се оказа учудващо забавно. Аз не очаквам, че толкова весело ще ми е. Мога да направим Volume 2, ма с някакви такива по... хардкор. Да, в интерес на истината имам голямо желание да направим един Rip It or Shit It. Rip It or Shit It, да. Извинете, Rip It or Ship It с героите от Game of Thrones, защото мисля, че това много са харчи. Може и с на Касандра Клер, на всичките ще гледам така. Кой беше пато? Аз трябва да разказвам всичките книги. Което е доста забавно за вас, защото аз по принцип съм доста саркастичен. Не, би било забавно с Хари Потър, защото и другите чели Хари Потър. С Хари Потър е доста добро. Не било яко. Ако между другото сте съгласни, другата седмица мога да направим Rip It or Ship It с Хари Потър, така че... Да, Rip It or Ship It Potter Edition, това ще е добро. Ами вряд ли това беше всичко от нас за днес. Надяваме се да ви било интересно, надяваме се да ви е харесало. Ние се забавлявахме доста, въпреки че само по три заглавия си избрахме. Но това беше тестовата версия, така че от тук нататък абсолютно, можем тук да продължим. Нататък вече можем да продължим с повече и с други хора можем даже и да намесим в интерес на истината. Не съм се сетил, но това ще е готно колаборационно видео. Това е всичко от нас за тази неделя. Надяваме се да си изкарвате много хубав неделен следобед и вечер и въобще всичко, защото навънка е студено. Благодаря ви много, че бяхте с нас. Аз съм Райс. Аз съм Алекс и ви желаем приятно четене. Чао!